Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играме Minecraft Build Battle. Отдавна не е имал Build Battle и реших да направя. Освен това, пичове, преди да започнем с строежа, искам да ви кажа нещо много важно и интересно. Искам долу в коментарите да напишете абсолютно всички въпроси, които имате, защото искам да направя клип Q&A, където ще отговарям на вашите въпроси. Естествено ще отговарям на тези, които са най-често задавани, за да могат лека по лека да изчезнат тези въпроси. И така, какво да направим? Лейк, Йети, правим река. Окей, брат, значи правим река. Интересно. Как за Бога се прави река? Ами... Как? Не разнам. Така, стой са. Ще измислим някаква интересна рекичка и аз не знам. Ще бъде с мощче, може би. Да, най-добре да бъде с мощче. Така. Трябва да има течение, трябва да има водопадче. Какво ще направя? Господи, какво правя с живота си? Не, нищо няма да се получи. Фак, пичове, помощ. Така. Това ще бъде total fail of the week. Но трябва да се направи. За жалост. Вай. Така. Как го издигаме? Ето така нагоре. Оу, добре, добре, че не лагва. То не, че лагва, някакво бъгаво такова. Ноуп. Така. Чай сега да го измислим. Това трябва да е някакво готино мощче, което да спечели вниманието на абсолютно всички. Така. Така. Да, нещо беква назад, но аз какво да направя, това не зависи от мен. Въй, направих баси якия мост. Такъв не съм правил никога. Абе, защо ми се струва, че ще целуна водата всеки момент? Вау. Добре, някакво много тъпо чувство. Ето така. Това не стана добре. Чакай малко. Ами, тъй може да се каже, че стана малко по-добре. Не знам и аз. Така. Може би тук мога да заменя тъй. Тук да заменя с това. Ами да. Тук сега да направя едно кръгло нещо, което не знам колко ще бъде кръгло, защото не ме бива правенето на такива глупости. Откъдето да изтича нашата водичка. Така. Хлоп. Готови сме. Тъй. Само така, обаче няма да е красиво. Затова, пичове, трябва да го променим. Така. Да добавим. Какво мога да добавя? Да, сетих се. Яни. Мога да добавя такива. Такива май тук мога да се добавя, да. Ето така. Някоя друга лянка да добавя. Тъй върху мощчето. Да, то, аз главно се фокусирах върху това. Върху строежа на... Кажете го. Не на самата река, а на нещата около нея. Което естествено също е много важно. Защото естествено сега това нещо може да ми спечели играта. Тъй че... Постарах се. Пък да видим. Дай Боже това да има резултат. Добре, остават по-малко от минута. Аз още не съм си направил нещата, които исках, но... Ох, така. Бърч.
така. Други какви глупости мога да добавя, бе? Някакви цветя мога ли да летна тука? А, така, тук там. Гавелки. За придаване на такъв по-старинен ефект. Добре, изгубих си гъбата, много яко. Моля да летна някъде гъба? Плиз! Бе! Времето ми стича, ами добре, пичове. Това е. Нашата рекичка, започва волтването. О, бейбе, бейбе, колко ти е яко. Браво, брат. Всички държат... А, този държи легендари. Айро кидинг ми, брат. Какво е това? Амазонка? Ютуб. Браво, брат. Волт фор Ютуб. Найс. Колко яко. Браво. Окей, давам. Поре са направили ръка. Нищо, че това прилича на лейк. Стига, бе! Моето е шедьовър в сравнение с тези. Вау! За първи път аз да се почувствам някакво спешъл, от кое, че съм направил нещо по-красиво. Яка дъга ме прилича с едно на някоя маймуна се е нагазила, не знам. Така ми прилича. Ей! Ей, брат! Стига, бе! Защо държиш супер пупе? Сериозно? Сериозно? Мале, ако моето не спечели, това ще е най-голямата ебавка ever. Така. Вау! Вау! Абе, аз си мислих, че аз нямам въображение. Добре. Щях да кажа къде е реката. Да, брат. И аз мога да изкопая една вада и просто да... ужас. Стига, бе! Не, сериозно, ако моето не спечели, това няма да съм аз просто. Да видим, така. Добре, тука добавени... да, много яко се е получил, да знаеш, брат. Някакви бъгави ефекти си добавил на балончета. Да, това е яко, в сравнение с другите, това е малко по-яко, но моста не ме кефи. GTA стайл. Това ме кефи така как е направено с различни поточета. Уау! Най-яката река на света! Хора, вие луди ли сте, бе? О, не! О, не, просто не знам. Добре, какво сбърках? Да, фак. Моето изглеждаше красиво. Аз и нямам вкус, или хората, които го оценяват, нямам вкус. Нямам никаква идея, пичове. Но все те, казах ви какво да напишете долу в коментарите, задайте всичките си въпроси, които имате и аз ще отговоря на повече от тях. Поне ще се постарявам сега, ако има 1 трилион коментара, няма как да отговоря на абсолютно всички. Но ще направя един 10-15 минутен клип, където ще отговоря на повечето от вашите въпроси. Освен това, ако този клип ви харесва, може да го харесате, да оставите по един коментар, както вече ви казах, и да се абонирате, ако сте нов. Бори чак с мен, ще си в следващия клип. Ба-бай!